Let's go! Време е да започваме. Easy Game е играта, приложението. В момента виждате имам 404 000 гези монети горе в акаунта си. 13 активни, мощни, най-силни обувки. Аз съм топ лидер за моята страна. Аз съм Ванко G. Тези от вас, които не знаят, повечето ме познават от моя YouTube канал ProCryptoG като специалист. И сега е време за да ви покажа новогодишната колекция, за която ви говорих в по-предишното видео. Вече е във фабриката и аз ще отида да закупя два отново силни и най-мощни модела обувки и да продължа да печеля все повече и повече като инвеститор в тази игра и човек, който се забавлява. В информация под видеото ще имате всичко за играта, как да започнете, да се регистрирате, промокод като изтеглите приложението, всички тези неща ще бъдат отдолу. Ето го и набързо промокода ми, екипа ми, няма да влизам в подробности и отивам директно във фабриката. Новогодишната колекция маратонки с увеличени параметри и old school дизайн е вече във фабриката, както виждате. Не случайно постоянно ви информирам за хората, които седите. А тези, които са първи път гледат това видео, окей, не сте длъжни да го правите или да играете, но ще ви хареса и ще искате и вие да се присъедините. Гръбнете новите маратонки и се потопете в времената, когато Easy Game току-що правеше първите си стъпки по пътя на развитие. Това е вече доста назад във времето. А увеличената награда е хубав бонус за нашите любими играчи. Т.е. такъв играч съм аз и за всички нови, бих казал. Може да се възползвате. За целта, виждате, купувам най-мощната обувка. За целта ще поиграя с тази обувка, за да натрупам да купя още една обувка. Виждате колко хитро. Коледно ми е и съм като Маколи Кълкин сам вкъщи. Искам да печеля и да правя още повече пари. Останете до края на видеото, за да видите какво ще се случи. Вау, тази обувка е доста мощна и дава толкова много. Може да си направите безплатна регистрация, информация имате отдолу в биото на видеото, знаете. Ето сега ще уча, за да купя още една обувка. Това е мега откачено. Винаги се опитвам да бъда с модните тенденции на върха на технологиите, знаете. Просто спирам, close и отивам да закупя в фабриката още една обувка. Бум! Така, след като активирах новите две мощни обувки, имам вече 15 активни силни обувки. Виждате, тези дават по 23 276 на ден, а тяхната цена е 202 400. Останаха ми за утрешния ден за купуване 46 000 монети. Аз бях Ванко G. Благодаря за вниманието, благодаря за жълто и весели празници и приятно посрещане на новата година. Ако все още не играете тази игра, ами просто играйте я. Тя е уникална машина за пари. Успех желая на всички. И очаквайте следващото силно видео с още повече обувки в колекцията.